Здравейте! Продължаваме разговорите България 2050. Един опит да говорим сериозно за бъдещето и преди всичко един опит да водим спокоен разговор. Разговор с факти и аргументи, включително спорове с факти и аргументи в една среда, в която 30-секундните черно-бели новини изглежда превземат живота ни и воденето на спокоен, неполяризиран, умерен разговор изглежда все по-невъзможно. Не смятаме да се примирим с това и упорито продължаваме да говорим по темите, които разделят, понякога взривяват обществото ни. Темите, които са най-силно замърсени с фалшиви новини и с остра поляризация. Една такава тема в България, без съмнение, през последните седмици е темата за производството на електричество от офшорни вятърни централи. Една тема, по която спокойният разговор беше изместен от заклинания, от най-различни от този тип 30-секундни новини, които лесно прихващат вниманието, лесно объркват хората и по тази причина съм поканил двама души, които смятам за топ експерти в България по темата. Мария Трифонова, преподавател в Стопанския факултет на Софийския университет, и Мартин Владимиров, експерт към Центъра за изследване на демокрацията. Хора, които са отдавна посветени изобщо на темата за енергийната трансформация. Това е и причината добре да се познаваме. Предлагам да говорим на ти. Знаем се отдавна. Тук нямаме две мнения. Нека да сме наясно. И Мария, и Мартин са привърженици на развитието на този тип енергетика. Аз обаче се надявам наистина да говорим по всички обвинения срещу този тип енергетика, открито и с факти. Аз ще си позволя да бъда адвокат на дявола, да задам въпросите, които се задават, но без да се чака отговор, които се размахват като лозунги. И затова ще започна директно. Сега вие двамата, познавам ви, но съм длъжен да попитам, не че лобисти ли сте, някаква компания международна ли стои зад вас, която е готова утре да построи няколко стотин перки в Черно море? Посолството ли ви праща? И ако да, кое посолство? Мария, предавам да започнем с теб. Моята кариера е от много години изцяло публична и видима. Цялата ми биография всъщност е абсолютно публична. Много ми се иска думата инвеститори всъщност в този процес да не бъде натоварвана негативно, защото всъщност истината е, че България има нужда от инвестиции в нови технологии, има нужда от трансформация енергийна, която не струва никак малко пари и няма как държавата да я направи. Тоест, ние трябва да привличаме инвеститори, трябва да привличаме едни от най-качествените инвеститори, тези, които имат достъп до финансиране, което всъщност да не носи риск, да е така на достатъчно достъпна цена, които имат компетенциите да разработват такива тежки и капиталоемки проекти, които имат предистория богата и технологична компетенция. Така че много ми се иска даже да има възможност да представя конкретен инвеститорски интерес в тази посока. Но истината е, че инвеститорски интерес към Черно море започна може би към 2020-2021 година от няколко големи компании в сектора, които представиха публично своите така апликационни процедури към Румъния и към България. Но тъй като в този вече може би 3-4 години няма никакъв напредък от гледна точка на развитието на законодателна рамка, а този сектор всъщност в момента разцъфва в другите държави, колкото и да се популяризира мнението, че фалирали операторите и разработчици на такива проекти. Развиват се пазари в Азия и в северната част на Северно море доста активно. Смея да твърдя, че те за момента са стопирали техните инвестиционни намерения. Спомена Румъния. Колко е напреднала Румъния в офшорната енергетика? Повече от нас. Това, което аз виждам в работата си с румънски колеги в Европейския парламент е, че за Румъния това изглежда стратегически приоритет и сякаш не се води този дебат добре или зле ли, а се води как да стане и как да стане по-бързо. Много е спокоен разговор. Ние с Мартин работиме с румънски партньори и изследователски организации там.
Били сме и последните няколко месеца на техни събития. Разговорът там е изключително обективен, много спокоен. За румънското правителство е ясно и там има политическа воля. Казано е изрично в медийното пространство и в обществото, че това е стратегически приоритет. То е стратегически приоритет и за техните компании в петролния и газовия сектор, защото това е възможност за допълнителен приход и развитие икономическо. Така че аз мисля, че и всъщност ние бяхме с Мартин и част от един министерски панел, който се проведе на КОП-28, в който всъщност участваха представителите на правителствата на България, Румъния и Гърция. И мисля, че и Румъния и Гърция заявиха много ясно и категорично, че това е основен приоритет. Гърция също. Гърция, даже бих казала, че са една стъпка по-напред и от, и от румънците. Тъй като в Румъния всъщност, ако има забавяне, то е свързано с разговора по отношение на тяхното законодателство. То беше внесено в техния парламент за обсъждане малко по-рано, отколкото в България. И след това те решиха да работят със Световна банка по отношение на това да имат всъщност пътна карта с конкретни области, райони, региони за развитие. И тази пътна карта беше публикувана в февруари месец тази година, т.е. още преди няколко седмици. Така, на няколко месеца са от приемане на регулаторна. На закон, да. Той е закона, който при нас вече е приет, при тях предстои да... При нас не е приет, за съжаление. Да, при нас всъщност е... На същото равнище като в Румъния, но без все още ясен политически консенсус за разлика от Румъния. Точно така. Нямаме политическата воля, ясната политическа позиция, което според мен, ако го имаше в момента, ние може да влезем вече по същество в разговора и опит да балансираме интерес на всички заинтересовани страни. Защото в момента този политически проект е саботиран, той е подкопан, атакуван на най-така общо основание. Тоест, ще имаме ли или няма да имаме въобще законодателство, а не се въобще говори за детайлите. Не даже законодателство. Ще има ли сектор или няма да има сектор? Точно така. Едва ли не е точно да се върви по пътя на мораториума, както срещу шистовия газ 2012 година. Същата логика. Идеята е не изобщо да се обсъжда по какъв начин да се осъществи отключването на потенциала за офшорен вятър, а изобщо да се забрани априори строителството на такива мощности. Без да имаме проучвания, без да имаме никакви данни, без въобще да има ясна оценка за това какъв би бил и дали въобще ще има някакъв негативен отпечатък. Добре, първо да уточним за зрителите. КОП-28 е конференцията на ООН за климата. Ние хората, които се занимаваме с климатични, екологични, енергийни политики, развиваме един жаргон, който става много неразбран за мнозина. Това е огромно събитие, на което всички държави в света се опитват да направят най-важното, да има съгласувана политика за преодоляване на климатичните изменения и последиците от тях, защото всички знаем, че една отделна икономическа сила, независимо дали е Европа, дали са Съединените щати, не може да постигне необходимото. Че тук говорим за така нареченото глобално усилие или казано просто, или всички ще намерим начин да действаме в една посока, или няма да спрем тази криза, която се надявам, че поне никой вече не отрича. Отричат се средства за решаването, отричат се подходи, но не и факта, че климата се изменя по един изключително опасен начин. А също така, аз мога да кажа като депутат в Европейския парламент с много опит по всички елементи на така наречената зелена сделка, всички европейски законодателства, свързани с зеления преход, с енергийната трансформация, че офшорния вятър се смята за едно от големите решения по отношение на енергийната трансформация. Тоест за една технология, която може да осигури едновременно добра цена, максимално щадене на околната среда. Тоест, според мнозина експерти, това е най-щадящата технология за добив на енергия и аз бих казал не на последно място, огромен европейски принос в изграждането на самите инсталации. Защото по отношение на слънчевата енергия, сякаш Европа се спъна един път, втори път, трети път и допусна фактически монопол на китайците върху
цялата верига на добавената стойност. От суровините до крайния продукт, което ни поставя в много деликатно положение в развиването на соларната енергетика. Но, Мартин, знам, че обикаляш много и познаваш картината съвсем не само от България. Можеш ли да ни кажеш действително в кои държави вече се развива активно офшорна вятърна енергетика, къде е в начална фаза, къде е на проектна фаза? Има ли такива държави като нашата, в които има опасност от фактическа, както казвате, и забрана, от отказ от развитие на тази технология? Първо, много ти благодаря за поканата и ми е много приятно, че водим наистина такъв задълбочен, конструктивен дебат по една изключително важна тема за развитието на бъдещето на българската енергетика. И ще кажа само, че България е всъщност единствената държава заедно с Кипър, която все още не е предприела конкретни действия за отключване на потенциала за вятърна електроенергия в морските пространства. Прекъсвам те веднага, просто за да е ясно. Тоест, всички страни с... топ туристическите държави, Гърция, Хърватия, Италия, Испания, имат такива проекти. Франция, Италия, Испания, разбира се, Португалия. Те развиват активно офшорни вятърни проекти, на различни етапи са, но всички са започнали. Имат ясна визия, че ще развиват десетки гигавати мощности офшорни следващите 10-15 години. Причината до голяма степен е първо, че офшорната вятърна енергия е ефтина на фона на средните цени на електроенергия на европейските пазари. Едновременно с това директно замества използването на природен газ, който внасяме от най-различни държави. Русия преди, сега други авторитарни държави в Северна Африка, в Каспийско море. Тоест има пряк интерес от европейската индустрия да намали разходите си за закупуване на вносни изкопаеми горива, а да се произвежда електроенергия на място по предвидим начин. Казвам предвидим, защото за разлика от наземните централи, тези в морските пространства произвеждат при много по-голям коефициент за полезно действие. Тоест, там се постигат равнища от 60-70% в някои пазари, т.е. 60-70% от годината духа достатъчно силен вятър, че турбината да произвежда на максимална мощност. Което означава, че в тези моменти не трябва да се горят въглища, природен газ, петрол и какво ли не друго. Да, значи на мен... Само да кажа, в Великобритания, която е, може би, лидер, световен лидер в офшорната вятърна енергия, въглищните централи бяха напълно изведени от системата за последните 6-7 години, изцяло благодарение на офшорния вятър. Той направо замени почти 1:1 въглищната електроенергия. Тоест, не само, че се подобрява енергийната сигурност на страните членки, защото те вече няма да зависят от различни политически договорки, дългосрочни споразумения, войни и така нататък, а и защото се ускорява прехода към нисковъглеродна енергетика. Тоест, с един куршум се убиват два заека. Не случайно Урсула фон дер Лайен използва кризата в Украйна и руската инвазия, за да подеме инициативата REPowerEU, в чийто център е именно развитието на офшорния вятър, който се очаква да замени, мисля, че 35 милиарда кубически метра природен газ. Ти каза REPowerEU, тук малко отклонявам темата, но ми падна един документ, свързан с нашия план по REPowerEU. Българския, от който видях с доста голяма тревога, че всъщност над 3/4 от плана е отказан от Европейската комисия. Защото въпреки всички предупреждения, които и аз, и вие двамата, и още много хора отправяхме по всякакви начини, последното служебно правителство е представило план, който е практически изцяло основан на газификация и регазификация на различни проекти, което беше абсолютно ясно, че по REPowerEU няма да бъде одобрено. Това, което не знам на този етап, но ще проверя със сигурност задълбочено, дали тези пари са вече окончателно загубени или имаме още шансове за корекция на плана, но тук говорим наистина за период от преди съставянето на кабинета Денков, т.е.
почти преди година, когато е депозирано пред Европейската комисия това предложение. Но да се върнем на вятъра, защото тук е много важен рискуваме. един аспект или нюанс. От 2020 година в различни публични дискусионни формати България е призовавана от представителите на Европейската комисия да използва парите по Националния план за възстановяване и устойчивост, включително и REPowerEU, което е следващата глава от плана, точно за инвестиции в инфраструктура, не само мрежова, но и пристанищна инфраструктура и за отваряне, отключване потенциала на офшорен вятър. Така от кумова срама може би беше включена една малка реформа, която изисква България да има зониране и съответно законодателство за офшорен вятър в Националния план за възстановяване и устойчивост. Това е нещо много базово и малко. Но все пак многократно страната ни е призовавана да използва тези средства, за да отключи този потенциал и всъщност да създаде една нова индустрия в бъдеще, която ще има изключително важен потенциал за енергийната трансформация и възстановяване. Аз ако мога само да контрирам, казвайки, тя може да изглежда малка реформа, но тя първо е включена в националната програма на правителството. Т.е. трябва да бъде изпълнена. Включително трябваше да бъде изпълнена до сега, до април 2024 година. Тази реформа ще отключи част от средствата, които ще бъдат отпуснати по плана за възстановяване. Тоест, ние не само, че губим възможността да развием една изцяло нова индустрия у нас, която да създаде хиляди нови работни места, да преобразува изоставащи икономически райони като Варна и Североизточна България, но и изпускаме и възможността всъщност да си вземем вече договорените средства по плана. По подобен начин... Рискуваме да загубим пари, които не са за изграждане на офшорни Нека да не забравяме. Точно така. Може да са за енергийна ефективност, за батерии, за образование, правосъдна реформа и така нататък. Въпросът е, че ние по всички, така да се каже, параграфи правиме подобни грешни стъпки. Отклонения. ЗЕВИ беше, т.е. Закон за възобновяемите енергийни източници беше реформиран по недостатъчно ефективен начин. Комисията отбелязва, че не е доволна с промените и съответно за това забавя частично средствата в момента. Закона за енергетиката и либерализацията на пазара е направена по такъв начин, че на практика да не осигури пълно отключване на пазара там. Тоест, в всички ключови реформи, под които България се подписала март или април 2021 година, ние имаме забавени. И офшорния вятър е просто една от поредните такива стъпки. Време е у нас решенията в енергетиката да се взимат на основата на дългосрочна стратегия, която вече ние сме разписали, одобрили и сме се разбрали и съгласували с Европейския съюз. Не, че пак ще се върна на служебното правителство и онази стратегическа визия, или как се казваше, с 4 ядрени реактора, с общо взето, която технология съществува по 4. Това беше концепцията в нея. Но нека да минем на това, което със сигурност интересува една немалка част от хората, които ни гледат. Именно обвиненията срещу офшорния вятър. Защото те се натрупват много. Съвсем честно ви казвам, вие сте дълбоко вътре в нещата експерти. Аз не съм, аз съм политик, познавам темата, но в никакъв случай не претендирам да познавам технологията и искам да кажа, че тези атаки са супер убедителни. Те фащат дикиш, казано на народен език. Голяма част от хората, които са потенциално засегнати или не са засегнати, но обичат да следят, да коментират, да знаят какво се случва в енергетиката, са склонни да вярват или вече вярват. Тоест тук изобщо не се намираме в една безобидна ситуация. Ти каза разумен дебат. Аз искам да съм съвсем честен с зрителите. Това все още не е дебат. Аз много бих искал, даже имах такава идея да организирам дебат. Не виждам обаче необходимата степен на спокойствие и фактологична обоснованост на разговора, за да може да стигнем до там. Дано да стигнем. Дано българския парламент най-малкото да се превърне в място на сериозен разговор, а не да дойде Бойко и да каже, говорих с един собственик на верига ресторанти и той ми каза да забраним перките и да не гласуваме на второ четене, иначе така ще направим.
Защото нас не е ясно как ще се държат Възраждане в парламента. Това не е изненада за никого. Не би трябвало и да е проблем. Мога да предположа, за съжаление, как ще се държат БСП, които са избрали да бъдат Възраждане 2. Но това все още не е никакъв проблем. Оттам нататък има квалифицирано мнозинство в този парламент, което може да взима решения. Но да караме направо. Кои са в момента топ държавите в вятърната офшорна енергетика? Великобритания, Дания, Нидерландия, Германия, Норвегия има ли? Полша напредва изключително много. В Централна и Източна Европа не сме, как да кажа, правилото. Ние сме изключението. Страните в Централна и Източна Европа с излаз на море работят много активно. Франция и Италия с първи проекти също от последните няколко години. Това е важно да се спомене, защото много често чувам, нали, само Северно море, нали? Не е само Северно море. Проекти. Добре, пак покрай работа ми в Европейския и най-вече парламент. Гърция. Значи Гърция първо прие законодателство юни месец 2023 година. Имат ли вече инсталирани мощности? Вече работят по изграждането. И то на места, които са туристически, как да кажа, чувствителни зони. В Гърция има ли други? Аз каквото съм виждал, всичко е това. В трите си морета те имат зониране. Тоест зони, които са предопределени за изграждане на такива проекти. В трите си морета не е само някакво конкретно място, което... Има много подходи как да бъдат привлечени потенциални уязвими страни към самия процес на изграждане и планиране на тези проекти, така че техният интерес да бъде запазен. И такива подходи включват включително създаване на компенсаторни фондове от страна на самите инвеститори, които проектират такива мощности. Тези фондове се използват да компенсират, например, частични временни забрани за влизане на риболовни кораби в зоните, където се изграждат офшорните перки. Добре, тук влизаме вижте... Топ темата и наистина, тук те прекъсвам, ти ще продължиш. Защо започнах с Великобритания, Дания, Нидерландия? В Европейския парламент това, което човек не може да пропусне, е наличието на отделна комисия, свързана с рибарската политика на Европейския съюз. Политиката по риболова, европейската е огромна, изключително тежка и конфликтна. Мнозина от зрителите вероятно знаят, че една от основните причини Норвегия да не е част от Европейския съюз е нежеланието и да бъде част от общата риболовна политика на съюза, която намира твърде ограничаваща. За тези държави, всички колеги от тези държави, без естествено Великобритания вече, която не е част от Европейския съюз, темата за риболова е абсолютно топ приоритет. Няма депутат, примерно от Дания, който да каже, мен не ме интересува риболовната тема. Всеки следи какво се случва. Става дума за една огромна индустрия. Голяма част от конфликтите по споразумението пост-Брексит са отново за риболовните зони между Европейския съюз и Обединеното кралство. Би трябвало да имаме данни. Какво става с риболова в тези зони, които са супер риболовни и в които се намират сигурно над 50% от офшорните вятърни паркове в света към момента? Да, именно. Мария мисля, че има повече данни, но най-общото заключение е, че след десетки вече такива проекти и повече от 15 години опит в офшорната вятърна индустрия в Северно море, няма доказателства за намаляване на количеството риба и съответно ограничаване на риболова в Северно море. Напротив, наблюдават се и сме виждали даже специални документални филми по темата, които показват наличието на рифов ефект, т.е. всъщност офшорните вятърни централи спомагат за увеличаване на популацията на рибите, тъй като се превръщат в едни естествени хабитати, зони, където... Обрастват подземните. Да, и зони, в които всъщност могат да се развиват видове, без да се чувстват застрашени от, примерно, индустриален риболов или от други хищници. Защото не искам да влизаме в тази тематика точно в детайли. Може би публиката няма да се интересува, но факт е, че се създава една естествена екосистема,
която в крайна сметка води до увеличаване на популацията и увеличаване на приходите за риболовния сектор. Вижте, Дания е държава, мисля, че трети или четвърти износител на риба в световен мащаб и един от лидерите в Европа. Холандия по същия начин, вече нали, ти спомена, за тях това е изключително важен бранш. Португалия със сигурност. Португалия, също. там все още няма изградени инсталации, но специално за Дания и за Холандия съм разглеждала данни от 2013 до този момент, за това как се развива улова и нали, какви са данните. И най-вече е било за мен важно в годините, когато са се строяли централи, защото ако очакваме някакъв ефект, той е по-скоро положителен тогава, когато започне операционната дейност. Те са вече конструирани и започнат и са въведени в експлоатация. Но ако има някакъв негативен ефект и притесненията, които нали, чуваме, свързани с шум, вибрации, магнетични полета и така нататък. Звучат резонно. Аз звучат резонно, не ги намирам наводничави. Искам да кажа, че това са въпроси, които трябва да получат много сериозен отговор, а не да се присмиваме на някой, че не е прочел 5000 страници. Аз също не съм прочел. Не говорим въобще за това. Точно това исках да кажа, че някакси толкова настръхна риболовния бранш, защото според мен той беше подплашен. Него, в смисъл, някой явно отиде и каза на тези хора, вижте, нали, това ще ви убие поминъка. Без въобще, пак казвам, да се влезе в конкретни данни, изследвания. Изследвания има, защото в Дания това е индустрия вече от 30 години. Първата централа там е от 93-та година. И ние имаме данни и тези данни, включително и за всеки един от тези аспекти. Шум, магнитни полета, има различни способи, които да намалят, да кажем, ефекта по време на строителството и които са изпитани. Даже има търгове, които изрично казват, нали, по време на строителството трябва да се използва този тип подход. Но ние няма как да знаем първо дали тези подходи ще бъдат приложими в България, какъв ще бъде ефекта до момента, в който не си направим екологичните проучвания. А тези екологични проучвания, те са част от националното законодателство, те няма да бъдат пропуснати или избегнати. Даже са изрично посочени в законопроекта, който точно така, в момента се обсъжда. Те са част от всяка една голяма електроенергийна инфраструктура. Добре, чакайте, трябва да мине втори много важен въпрос, защото всички виждаме реакцията на общността на рибарите в България, хората, които се изхранват от риболов, е остро негативна. Хората към момента са убедени, че този бизнес ще им застраши поминъка, както каза. От тук нататък, кога, как ще може да се проведе спокоен разговор е най-важната тема, разбира се, но към момента те убедено вярват, или поне едно сериозно мнозинство от тях, убедено вярват, че са изправени пред огромен риск и съответно са готови да се бият. Нека да не си правим илюзии към настоящия момент. Другите възражения, които видях съвсем немалко, включително от хора, които познавам и уважавам, са именно екологичните възражения, че подобно строителство в морето представлява непомерен екологичен риск за морската флора и фауна. И третата тема, разбира се, е пейзажната, т.е. гледката от брега към морето. Но аз видях с очите си хора, които казват, че предстои едва ли не лобистко изграждане на подобни инсталации без необходимата екологична оценка. Как така? Ти казваш, че не сме изправени пред такъв риск. Бих казал, че голяма част от атаката срещу законопроекта за офшорен вятър от зелени движения идва от една прослойка от общността, която е пряко свързана също с разпространяване на дезинформационни наративи. И то от десетилетия. Част от тези групи бяха и в ядрото на протестите срещу шистовия газ и срещу проучванията 2012 година. Тези същите организации, ако погледнете внимателно тяхното присъствие в социалните медии и не само, разпространяват също откровена руска пропаганда, свързана с Украйна. Включително настояват за капитулация на Украйна, разпространяват съобщения как Киев е нацистски режим и така нататък. Тоест трябва много внимателно да се проучи откъде идват точно тези гласове.
Защото екологичната общност не е обединена около опозицията си срещу офшорния вятър. Има определени мнения, които ние уважаваме, които са критични и задълбочени от гледна точка конкретно начина, по който е написан някой член в законопроекта. Някои от тези критики бяха всъщност отразени между първо и второ четене. Те са свързани с институционалния ред, свързани с това да се осигури екологичното законодателство да се прилага ефективно и последователно. Но няма протест срещу самата технология или срещу самата индустрия. Ситуацията с морските зони в натура, според закона. Те, разбира се, са изключени. Това да го кажем ясно. В морските зони Макар, на че натура... трябва пак да покажем, че това е изключително консервативен подход, защото ние имаме случаи в Европа на централи, които се изграждат в натура зона. Но за българската акватория, пак да не хвърляме тук бомба, за българската акватория и това, което казва всъщност законодателството е, че след като има регулаторна рамка, която всъщност да накара институциите да работят в тази посока, трябва да има специален устройствен план, който да посочи кои ще бъдат морските територии, в които има малко конфликти с други икономически дейности, защото понякога има режими на съвместно ползване на морските пространства, да няма никакви екологични конфликти и съответно да има ветроенергиен ресурс. И това е много важно всъщност да се каже. Според мен има една така мисконцепция, че едва ли не тези централи ще бъдат изградени по цялото Черноморие. Виждам, има общини, които са подписали декларации против развитието на тази зона. При тях няма ветроенергиен потенциал. В смисъл, те по никакъв начин не са засегнати от развитието. Практически всички общини. Не са всички, но, например, общини, които се намират по Южното Черноморие, там няма ветроенергиен потенциал и всъщност шанса там да се изгради такъв тип централа е изключително минимален. Би имало, въобще, ако има. Така че не мога да разбера защо те са се главили против. Първо искам да кажа, че на мен ми харесва идеята закона да е консервативен в това отношение. Ние имаме като общество, според мен, едно здравословно консервативно отношение към опазването на природния си ресурс, на природата си. Ние сме една от малкото държави с значителни масиви съхранена дива природа и ми се иска, на мен лично, така да остане. Познавам доста добре картата на морските зони Натура в България. Тя е доста богата. Ние имаме сериозни зони Натура и честно казано, съжалявам, че не може да я покажем в следващата, може би, епизод, че имаме тази възможност, но зоните на най-интензивен туристически бизнес в България са срещу морски зони Натура. Тоест, шанса да има перки срещу повечето ни курорти всъщност изглежда нулев в такава ситуация. Точно така. Нека да не забравяме също, че повечето централи в морските пространства ще бъдат изградени доста навътре в морето, поради не защото непременно инвеститорите мислят за биоразнообразие, това ще бъде нарочно провокативен, а защото просто вятър е по-силен навътре в морето. Тоест, голяма част от изобщо зоните, където има ветрови потенциал, са много далече от бреговете, от плажовете, от екологичните зони, от пътя на миграционните птици, изобщо от активния риболов също. Това са зони доста по-навътре в морето, където и рибарски кораби не ходят. Тоест, трябва да се отбележи, че Черно море не е Северно море, не е Балтийско море, дълбоко море, вятър е много по-непостоянен, по-слаб. Съответно, зоните са ограничени до наистина 4-5. Ние 2021 година с Мария работим по един много задълбочен анализ на именно най-перспективните такива зони. Първия по рода си задълбочен анализ за Черно море и в него са премахнати всички конфликтни зони, екологични и транспортни маршрути и така нататък. И се установи, че на практика става въпрос за 4 зони с потенциал около 5 гигавата мощности. Това значи 5 гигавата са... 1% от цялата българска акватория. Не знам дали хората могат да си представят, че това всъщност... Ние не говорим за позициониране на турбини едва ли не по цялото Черноморие. 1%. Или пък срещу плажове, или...
Очевидно срещу заведения, защото асоциацията на заведенията е нещо още също, което е важно във връзка с това така грубо зониране, което бяхме направили, защото пак казвам, необходимо е да има детайлно зониране и аз мисля, че това много ще успокои напрежението, защото тогава една картинка, нали, една карта може всъщност да каже много повече, отколкото всички тези думи, които ние тук ще си разменим днес. Но това, което много е важно и не трябва да го забравяме, Черно море има едно голямо предимство в сравнение, то и недостатък и предимство същевременно, в сравнение с Северно море и Балтийско море. Да, това е дълбоко море, което представлява трудност за изграждането на такъв тип инсталации. От друга страна, всичко, което е в смисъл след 100 метра дълбочина в морето, всъщност ние нямаме микробиално разнообразие. Черно море е Защо? Затова е черно. Дълбочина, да. Заради наличието на сероводороди, просто то практически няма никакви микроорганизми. Не съществува. Тук се изкушавам да отворим темата за оксидацията на сероводородите като източник на електричество. Не знам дали сте запознати с... Да, има такива разработки. Има патент на БАН. Фактът, че е защитен патент, вече е нещо сериозно. Аз съм разговарял с хората, които са в основата на патента. Разбира се, аз съм юрист. Темата е много научна, но за мен звучи интересно. Най-вероятно би имало същите възражения, ако се тръгне. Проучванията за офшорния вятър ще помогнат и на тази научна област да се развие допълнително. Въобще трябва да се гледа на офшорния вятър като възможност за цяла синя енергетика, защото има редица други технологии, които са свързани и могат да бъдат комбинирани. И така че, затваряйки тази страница за едната технология, ние затваряме страницата и за редица много други, които ще бъдат от съществено значение и ще има добавена стойност за региона. Добре, продължавам да ви мъча. Имаме ли всъщност изобщо инфраструктурна готовност да тръгнем в тази посока? Ние фактически имаме две пристанища в България. Казахте, Южното Черноморие не е най-интересното от гледна точка на ветровете. Значи остана едно пристанище и няколко малки зърна рибарски порта, които... Да, значи не сме готови напълно, но не е ситуацията толкова критична от гледна точка, че трябва да се изграждат нови пристанища, но трябва да се подобри, разбира се, инфраструктурата на пристанище Варна най-вече. Тя по принцип трябва да се подобри значително. Всъщност сектора може да отключи огромни инвестиции именно в модернизирането на пристанищата инфраструктура, защото пристанищата са основен център за развитието на офшорната индустрия. Те ще печелят от този сектор, тъй като не само, че ще обслужват корабно централите, но те се превръщат в едни мини фабрики, на които се сглобяват самите турбини, самите перки и през цялото това време те трябва и да обслужват, координират строителството на пристанищата, могат да се създадат и условия за, например, съхранение на зелен водород, производство на зелен водород. Има такива концепции в Дания и в други северни държави. И тук е много важно ние да не изпуснем последния влак от тази гледна точка, защото пристанище Констанца е много по-напред в темата. По-голямо пристанище, по-модерно е и може да вземе на практика бизнеса на Варна потенциално в бъдеще, защото Констанца може да обслужва и български проекти, и румънски проекти. Не само то започва да взима. Значи първо до голяма степен големи товари се почват да се пренасочват още преди войната. Сега покрай войната има малко развитие на пристанищата във Варна, но ние сме говорили с местни хора на място, които са ни разказвали, че до 4 пъти са намалели товарите на варненските пристанища и те са пренасочени към Констанца, поради това, че там всъщност се инвестира в пристанищна инфраструктура, модернизира се пристанището. И тъй като вече има всъщност планове за демонстрационен проект, който е само една единствена турбина, нали, да не стряскаме и се прави и не заради комерциални причини, а по-скоро за да се тества технологията в българската акватория. Може би този проект не знаем дали въобще ще се случи при цялата тази в момента истерия. Но специално за този проект е взето решение оборудването да бъде монтирано в Констанца и доставено там на място, поради готовността на тяхното пристанище да поеме този товар. И това е много жалко, че тук не се препознава интереса от страна на варненските заинтересовани страни. Затова
какъв би бил, наистина каква би била добавената стойност първо за пристанището, второ за цялата логистика, индустрията на място, но след това корабостроителен и кораборемонтен бранш. Защото за изграждането на 1 гигаватт офшорна вятърна централа са необходими 30 различни типа кораби. И тези кораби не може просто да ги доставим от някъде другаде, защото всичко, което в момента е в... Тоест ти казваш, че тези кораби ще се строят в Те трябва да се построят тук. Заводи. Или поне част от тях, защото те са специализирани и тези, които в момента плават по европейските морета, те са запазени до 27, 28, 30 година. Графика им е пълен поради цялото това и най-вероятно се проектират с оглед особеностите на те са специфични зона, за всяка една. Точно така нататък. Да, и това е важно всъщност, понеже Мария спомена така конкретна времева рамка. Трябва да успокоим обществото, че тези проекти се изграждат с продължение на десетилетия понякога. Не е реалистично в България да видим офшорна вятърна централа, дори ако всичко върви по план, преди 2032-33 година. Но блокирайки регулаторната рамка сега, на практика намаляваме като цяло шансовете да се развие индустрията, защото тя е толкова рискова от гледна точка капиталова инвестиция, от гледна точка координация, включително времево с подизпълнители, строители, пристанища и така нататък, че никой сериозен инвеститор, а те се броят на пръстите на едната ръка, грубо казано в Европа, няма да рискува точно в Черно море, при положение, че има местна съпротива, при положение, че няма регулаторна рамка и при положение, че вятъра дори не е толкова силен. Тоест, ние трябва да осигуриме яснота и последователност на всички регулаторни административни стъпки, за да може изобщо някой да се съгласи и да рискува. Ще поредния бизнес, като стана дума за пристанищата Констанца и пристанище Варна, който румънците развиват достатъчно добре и не остава. Да, нека да кажем няколко. Тук е важно предимството, кой ще започне и ще стартира първи, е изключително важно. Да. Ние винаги с Мартин и с всички партньори, с които работим по тая тема в региона, винаги сме казвали, че той е един пазар за инвеститорите. Румъния и България е един пазар заради мащаба. И всъщност ние трябва да работим с румънците ръка за ръка, за да може всъщност да не загубиме предимство, конкурентно предимство. Решение дали да имаме общи проекти. Разбира се, че общо... И общи зони. Зоните са първо, чисто географски, те са позиционирани по границата. Второ, тук е много интересно. Ако Румъния развие такива централи в близост до нашата граница, то тогава няма ли да има ефект върху българския риболов и туризъм? Това ми беше следващия въпрос. Аз мисля, че рибарите трябва да отидат и да блокират пристанище Констанца и да започнат активни мероприятия в Румъния. Темата за пристанище я спирам до тук, защото тя пък за мен е супер болна. Изобщо това драматично изоставане на българското морско дело спрямо румънското, пък и спрямо практически всеки друг съсед, спрямо грузинското също, трябва да кажа, защото на мен дядо ми, Бог да го прости, инженер Боян Кънев е създателя на пристанище Варна, общо взето, през 20-те и 30-те години на 20 век. След това на Българско параходно дружество, корабостроителницата във Варна. Всичко това е продукт на работа на моето семейство през годините, преди историческия материализъм, както се казваше в една книга. Но понеже не трябва да говорим твърде дълго, мисля, че казахме много неща. Естествено, изглежда едва ли не нагласено. Не сме го нагласили. Аз предупредих, че мога да играя адвокат на дявола, но аз вярвам, че това е една разумна технология. Мартия, ти каза нещо, с което ми се иска да приключим много сериозно. Живеем в един свят, в който пропагандните наративи, както казваш, аз ги наричам откровенните съзнателни лъжи, основно в социалните мрежи, са трудно различими от ежедневните заблуди. Хората общо взето, ако кажа, вижте какво тук имаме хибридна опорка, включително много разумни хора с моя или твоя, нашия светоглед, общо взето почват да се смеят. И казва на вас, десете политици, вече вие съвсем изкрейзихте, само руски хибридки са ви в главата, за всичко ви е виновен Путин, за това, че сте тъпи, че сте некадърни, че не може да преговаряте, че не знаете кое е ляво, кое е дясно
нали, за обувките си, не за политиката. И в някакъв смисъл аз разбирам това обвинение. Твърде често всичко обясняваме с пропаганда. Въпреки това в случая мирише на това. Ние имаме през последните вече минимум 10 години, може би малко повече, една серия от супер успешни пропагандни кампании, които се развиват сякаш по един и същи сценарий. Единствено, май всяка следваща е по-силна от предишната. Виждаш ли, знам, че в Центъра за изследване на демокрация, това е тема, с която се занимавате професионално, затова директно питам теб, виждаш ли тук организация или виждаш просто паника сред хората? Не искам да цитирам работа на Центъра за изследване на демокрацията, която е дългогодишна по темата, а по-скоро ще цитирам две отделни разследвания от Българската национална телевизия и една от водещите частни телевизии, които се опитаха да стигнат до източника на някои от тези послания за вредата от офшорните вятърни централи. И те всъщност разкриха, че се използват манипулативни картинки, снимки, информация, която те не откриха. Препратките към международни медии или към международни експертни източници не беше потвърдена. И разкриха, че зад тези послания седи организирана група от малки онлайн медии, чието послания изобщо публикации по темата биват разпространени от групи в социалните мрежи, които публикуват едно и също съдържание, една и съща новина, но при всички общото е, че първо имат връзка с партия Възраждане, директно политическа, или с други местни проруски партии, които откровено заявяват проруските си възгледи. В тези социални страници, т.е. страници в социалните медии, се вижда последователно публикуване на съдържание, което накърнява основните интереси на евроатлантическата общност от гледна точка санкции срещу Украйна, позиция по конфликта и така нататък, позиция по ключови теми в България, които са защитавани от такива проруски партии. Тоест виждаме сериозни паралели в дейността на някои неправителствени организации, хотелиерската асоциация и някои политически партии у нас. И всъщност това повтаря един сюжет, както казах и малко по-рано, с активното мероприятие срещу проучването на шистовия газ през 2012 година, когато си спомняте, че за една седмица беше обърнато мнението на основните политически сили в парламента и до голяма степен тогава мнението на експерти, включително на самото правителство, не беше допуснато до основните медии. Тоест беше организирана кампания, така че да бъде възпрян всъщност нормалния дебат по темата, спокойния, обоснован на факти. Нещо такова се получи и сега. От тези маргинални медии, които нямат особено голяма последователност, големите мейнстрим медии започнаха да канят някои от тези активисти и поддръжници на тези в прайм тайма, в основни телевизии и радиа, така че публично да изразяват същите мнения, без да представят никакви доказателства. Тоест се получи една вълна от недоволство, която на практика не съществуваше. Тя беше изолирана до една шепа хора. Стана всъщност национален дебат, който реално не стъпва на някаква национална дискусия, а по-скоро бяха заглушени всички останали медии, включително мненията на политиците, които са внесли закона и които са направили промени между първо и второ четене. Говоря за трите партии, ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. Тоест от конституционно мнозинство 160 души, грубо казано, при първо четене и гласуване на законопроекта, до второ четене беше толкова размит дебата и не беше оставено никакво място за политиците да се включат в него, че стигаме в ситуация, в която той е толкова токсичен закон, че дори партиите, които са го внесли, отказват да заявят ясната си подкрепа за законопроекта. И това е изключително добре организирано. Аз искам да подчертая тук, че няма как подобен тип акция да се случи без медийното участие. И
на медийно ниво, интересът беше единствено интригата и нямаше никакво задълбочено отразяване. И става, просто ти прави впечатление и си задаваш въпрос как е възможно да има такава опозиция, която да е естествена, след като виждаш една изключително добре организирана акция по отношение на медийно участие, блогпостове, един куп видеа, YouTube, нали, в Facebook, нали, това, което беше разкрито. И това е бързата консумация на информация в хората. Хората могат много лесно с няколко клика в Google да проверят, че една новина всъщност е фалшива и тя не отговаря на истината, но те вярват на някаква картинка, някой казал нещо, без този човек въобще да е експерт по темата, без никога той да няма никаква история, нали, професионална. Знаете ли основното послание? Ясно, рибари, хотелиери смятат, че ще се загрузи гледката от офшорните централи. Впрочем, пак повтаря, между първо и второ четене беше внесена промяна, така че да не се строят централи на по-малко разстояние от 20 км от брега, където те са невидими на практика за простото око. Но основното послание, което всъщност успя да, как да кажа, да доминира до голяма степен така чисто зрителския интерес и дебат, беше, че вятърните централи като цяло, не само в морето, но и на сушата, предизвикват рак. И че всичко в зоната, където се развива такава енергетика, не живеят хора, няма животни, всичко умира. И всъщност се направи точно разследване. Бях показали една снимка така на един вятърен парк в Германия, и който доказателството беше, че няма живи хора наоколо. Просто откакто са построени перките, хората са умрели, животните са умрели и се махнат. Това вече е графата. Сериозно ви казвам. Сериозно ви казвам, това беше Българското национално радио. Българското национално радио. Имаше включително политически лица с Фейсбук последователи от хиляди хора, които написаха постове с откровени лъжи в тях. Данни, които можеш много лесно да провериш, че не са верни, и по никакъв начин никой не излезе и някак си не ги обори тези данни. Те бяха след това просто като вълна препубликувани. За съжаление, много често виждам високо образовани хора, заемащи много отговорни позиции в държавата. В общия случай не говоря за политици. Политиците лъжат по други причини, популистки, които супер безкритично споделят невероятни глупости, феноменални глупости, които наистина са лесно проверими. За примерно да се разбере, че единственият им източник е анонимен китайски сайт, който не съществува дори на китайската медийна карта, или нещо подобно. Затова и опитвам да правя тези разговори в желанието да говорим по тези теми сериозно. Аз съм супер отворен да говори с хора, които са против, примерно, тази технология, но не е, честно казано, от висотата на собственици на ресторант, които знаят, че вятърните перки ги праща посолството, защото нали, има едно ниво на сериозност, отвъд което не трябва да се минава. Между другото, наратива с посолството е също много стабилен. Политици, които предлагат това законодателство, господарите им отвъд океана, господарите им от посолството. Тук искам да кажа, че на база на моето познание няма никакво съмнение, че ние говорим за европейска технология. Европейска индустрия, доминираща целия свят. Ние не говорим за индустрия, която е оттатък океана. Нито като технологии, нито като разпространение. Мисля, че американците са още на ранна фаза в този бизнес. Те всъщност черпят от европейския опит и в момента вървят по европейския път, който минат примерно от Дания преди 20 години, купувайки европейска технология. Така че това също е важно да се каже. Но има и нещо друго. Това разделение, което се търсеше между туризъм, риболов и този нов бранш. За мен това е някакси нещо, което много ме жегва. Аз също ще си позволя да вляза в така лични данни. Аз съм човек роден в Черноморски град, израснала съм там и за разлика от някои от туристическите лидери не си прекарвам лятото в Гърция, а си го прекарвам също на Българското Черноморие. Смея да твърдя, че познавам много добре Българското Черноморие. Някак си през последните 20 години на хората, които живеят по Българското Черноморие, включително моите родители, които са инженери, но се занимават с туризъм, не им беше даден никакъв друг шанс, освен да работят в туризма. Защото всякаква друга индустрия, тя просто замря. И големите черноморски градове, като Варна, като Бургас,
всъщност те изгубиха своя индустриален потенциал и това е изключително жалко и е много важно да се каже, че подобен тип и нов сектор има най-вече добавена стойност за тези градове. Да, енергията би била много по-евтина и това е от национално значение, но отварянето на 9000 работни места, и то говорим за технически кадри, високо квалифицирани работни места, които биха били се отворили с един парк от 1 гигаватт. Това, че в момента във Варна има сертификационен център, който обучава стотици хора, които ходят и работят в платформите в Западна и Северна Европа и в Азия, а те могат да работят в България и в Румъния. Кадри за... Да, има такъв сертификационен център, който е сертифициран по глобален стандарт и той работи вече 2 година. Ние всъщност поканихме техен говорител на събитието, което ще се проведе утре. И тези хора, стотици кадри произвеждат на всяко едно обучение, които заминават и работят в чужбина. И всъщност тази индустрия има, и пак казвам, корабостроителство, кораборемонт, модернизация на пристанищна инфраструктура. Тази индустрия има най-вече добавена стойност и възможност за приходи от нов тип сектор. И това не трябва да бъде за сметка на туризма и риболова и няма да бъде за сметка на туризма и риболова. И туризма и риболова имат много други врагове, които някак си забравят кои са. Презастрояване. Между другото, доказано, че климатичните промени водят в много по-голям мащаб до загуба на биоразнообразие в морското пространство и риба. Това е безспорно един от рисковете, свързани с промяната. Защо хотелиерите и рибарите не излезнаха на протест, когато танкер проби тръба за фекални води в залива на Спарухово, защото беше построена след непрозрачна, неконкурентна обществена поръчка, спечелена от руска компания. Защо не се понесоха никакви правни или финансови последствия от тази компания и нямаше дума, не беше казано на политическо ниво, за тази екологична катастрофа. Защото аз съм виждал на живо, Мария със сигурност. Един огромен плаж беше на практика унищожен. От гледна точка и на туризма, и на риболовството в България, замърсяването на Черно море следва да бъде тревога номер 1 и вярвам за повечето хора, това е тревога номер 1, но там не се взимат наистина, както казваш ти. Няма такъв обществен натиск, който да доведе до по-малко замърсяване. Имаме, разбира се, много добри примери. От специално българската индустрия не е така замърсяваща, както е била преди 20 или 30 години. Това всички знаем. Но аз предлагам да спрем тук, защото разговорът е неизбежно с продължение. Поне се надявам да е с продължение. Примерът, който ти даде за шистовия газ е кошмарен пример. Защото това е една тема, която аз като политик мога да кажа е в обозримо бъдеще затворена за българското общество. Никой няма да посмее да предложи отмяна на мораториума, дори само с цел проучване. Аз не бих предложил, съвсем честно казвам, аз работя много в Североизточна България, познавам обществените настроения. Там по тази тема хората са вече абсолютно обединени и единодушни. Това показват и личните разговори, показват и социологическите проучвания. И това е една тема, по която разумен дебат тогава не се проведе. Може и всички аргументи против шистовия газ да са верни, но дебата не беше разумен. Така че ние не знаем и може би няма да разберем, което истински ме плаши. Целта ни днес е да не стане така с разговора за вятърната енергия от офшорни централи, да проведем един дебат в обществото си, който да е спокоен, който да е с аргументи и който да завърши вече с едно аргументирано решение. И сме очевидно изправени пред риска да не стане така. Така че страшно много ви благодаря за отделеното време и за информацията, която споделихте с зрителите ни. Вярвам, че ще имаме естествено и много други поводи да говорим, не само този, но и още поводи да говорим по този повод. Благодарим и ние. Ние благодарим.